Здравейте, Hotspot от Пловдив. Как се казвате? Аз съм Пламена. Аз съм Златина. Пламена и Златина. Тичахте ли до сега? Не. Защо? Не. Ми, защото не знам. Не знам. Мяде да тичате. Моля? Ти си чех ли? Да. Ще ги събудеш, тичаш боса. А, не, не. Не, не, благодаря. Да. Коя песен се избрахте? Да. О, да. Коя песен избрахте? Ами, на Lil Wayne, Strange Clothes. И кога ще поздравиш с нея? Ами, родителите ми и моите най-добри приятели и нея. А ти? И аз нея и моите приятели.